Що? Откъде е малкото? А? Откъде е малкото? А? Откъде е? Пако. Малко обаче симпатично. Малко обаче симпатично. Виж как взема. Какъв отрасъл? Не, оле, ударите ми те. Те има кола. Дайте не отдолу кола, да? Гледай, гледай, нашата хубавата пръскуваната градина. Беше хубава, ама. Знаеш какво съм изгоня? Там отгоре тогава се излиза, Валю. На Боряна се надяваме вече да ни опази доматите. На кой? На кученцето. Как се казва? Боряна. Или Дара? И Боряна, и Дара, и Бубка. Който как се сети. Накрая ще почне и тя да се чуди как се казва. Айде, къде се го това коранче? Къде се го това коранче? Откъде взехте? Гризай, чушка, гризай. На колко е, Валя? Мамо, гризе! Седни. Седни, момчето. Дани, Седни, браво. обаче вътре. Браво. Дани. А, така, качи му се върху главата. Айде, бутка, качи му се върху главата. Качи му се върху главата, пусти да му нашите тоники. Как от тази път го захапа това? Грозно бити все пак. Кое е кравата ли? Той е бит негра. Един бит като дикаля. Валя, дръпни са, не си прозрачен. Валя, дойде ден, дойде, тая е тук долу си. Ей, тая е долу. Една нитичка, по-ниска книжка. Да? И с една голяма турба и бруси, кушата и пълне.